Здравейте, YouTube! Бах ти! Аз съм Матоко и днес ще Снимаме в Ендергот. Скоро може да направя една томбола. за Про 4. Е, това е Про 4 само за томболата, ама трябва... Ще сложи много работа още. Само трябва да го фикснем сета. От блокове. Да, глобов може да има. Да. 2 фул меча ще има. Fire Aspect 2 Sharpness 5. Warp Shop. Сега ще покажа колко хакери има в сървъра. Ще скупям от Warp Shop 2 инвизибълки. Ма толкова е лайти да си купиш. Да им Аз покажеш. нямам пари. Добре, аз купвам 2 инвизибълки, ела на Warp PvP. Аз съм на Warp Shop. Ако правиш там ме, брат, аз купих вече. Може ми ги метни. Аз си купих вече за мен, бе. Що ми казва по-рано? Пайни ми малко мъни да си... Пей матоко 200. Аре. Пръстах си инвизибълка. И тук двама диамата ни се млатят, ако умрат, му им взима броните. Някои днеска ме убиха с фулка. То са ако му ударя сега, значи е хак. Абе. Ето! Видях ти хака! Хака! Бях зад него и той се обърна. Изведнъж ще ме удари, като се доближих малко повече до него. В дупката ли? Не бе. Малко напред. Готам не е, очаквай клипа да видите то, да видиш този хакер. Да го баните там за 5 дена, нали, за колко банва ти. Много мразя такива хакери. Много са тъпи. О, колко айранки! Я не съм много. Айранките са слаби. Някакъв убивата пак! Бегай! Айранките хем са слаби, хем са силни. Ме гони, аз целия инвентар на боли. Пипи, помагай малко. На Warp са бият двама. Някаква айранка ма гони, бе. Дай ба косматия му, дай ба, бе! Литко, ти е хак. Обима като съм инвизбака. Да, бе, аз ти казвам, аз до сега... И аз бях зад него. Аз имам 2000 пари, но малко ми останаха, имам 50 колко хиляди. Трябва да събирам малко пари вече. Ама, снимай в дупката ония в Литко. Амнезията да го бани или Ноах там нещо. В дупката долу. Чакай, снимай го с Invisible. Гледайте, сега аз съм Invisible, ако му ударят, значи са хакове. Не, чакай. Бях си просто Invisible-ка. Гледайте, ето хакера! Хакера ма видя. Бях Invisible-ка. Не, ти се видя. Как се видях, бе? Бях Invisible-ка. Аз те видя. Стам, моя съм ударили. Или да ми е свършила Invisible-ката може. Не знам, не се... Warp Shop. Мен още не са ме видяли. Ме ма видяха. Фиров. Сигурно да са пръснали хелка. Гледай го. Той ме удари си, но съм. Warp PP. Сега отивам да видя няколко хакера. Много е хубав сървъра, ако искате влизайте и ви. Скоро ще правя томбо в Ендерго, че има 2 фул меча. IP-то ще е в описанието. Да. Ама сега ли ще е в описанието? Сега ли? Да. Не сега, бе, брат. Аз съм Invisible, където виждате, не се виждам. Дори Safe 5. Invisible съм. Ако ме види някой тук, значи е хак. Ще тия айранки, да ги взем. Не ми трябва едно дъмо. Не ми трябва. ОМГ, някакъв с айран брадвичка. Ще ме убие. Гледайте какви тъпи неща ме. Аз съм Invisible, като за ако ме ви...
Сега ще те тузим дали ще мога да е. Аз съм за тях. Виждаш ли? Не, аз съм инвизибълка. Ето! Първия хакер видяхте! Отец ли? Да, И ме моби. отец, да. Ай, ще ги бълкате, бе! Не репаме, че бе! Ще стигна аз някакъв хак. Много слик, не знам как стига, ще питам приятели. Но мразите и хаковете. Днес убиха с Protection 4 сети, Upbreaking 3 и Sharpness 3 меч, Fire Aspect 2. Ай, брат, аз съм се лагнал. Не мога, като вадим си има... Абе, говори по-силно, е, брат, на клипа няма се чуваш, много тихо ще се чуваме. И двамата ти. Добре, ще говоря, Арим. Мама, бе! Само път! Брат ми чуе. Бахти! Тъпите са аз как игра. Да, бе, знам. Без хакове не могат, бе. Те са ботове без хакове, бе. Ето е Без хакове не могат. Литко и отец са снимани. Да, Литко и отец са снимани. Като ги баннат. До... Пернамент да ги банна. Да им изтече музика. Много хакери, бе, брат. То сървър не представя да има хакери, брат. Отиваш на PvP-то инвизибълка. И ще им скъсам. Ще тъпи. Да, духа. Опа, гледайте, щупих една иранка сега. Ще си тикна в Ender Chest аз. Има един такос. Един нещо като модератор. Пише хоме. Чурката се казва. Има един модератор, дето се пише чурката, е много прост. Който е без хак. Който е без хак, каза на всеки да споделя. Който е без хак, трябва да види в апдатата. В апдатата, ако имате хак, банва IP. И модератора също се опнат май. Опнати, нали? Той има бан. Ама е опе. Бан IP май трябва да има. What IP? Ого, се лезва в дупката да снимаш оня. Идвам! Чакай. Снимай оня в Литхол. Флитко ли, бе? В Литхол. Оня, брат. До в Литхол. Аз ще бия с шешенци. Пип. Долу е той. Най-долу ли? И така. Чакай. Аре ги убием те. Ще вземем меч. Ай, бъде. О, уби го. Оле, къв як меч взех. Изчезвай, раща, паза, изчезвай! И аз скай до мене. Ела. Махна ли са, бе? Не сме невидими. Виждаме се. Сега не са виждани, ама. Да. Аре, в филма да ги оставим и да идвам пак тук. Как изпукайки, брат, последните секунди. Той е хлам, аз го направих. Да, имаше един хубав, аз бях си го клайнал с факшен ден и ме огрифаха, не знам как, кой хакер, да му изсъкни и тъшака. Не, брат. Ти клайнаха фактилна. Как ще го клаймат? Аз имам 20 пауъра, макса пауър имам, те ще ми го клаймат. Бахте тапаците. What PP. След 10 минути спирам клипа, ще да кажа. След една минута или 30 секунди спирам клипа, само да я покажа още малко хакери. О, продават в обратно. Ако искаш си я купи за 9-10 лега, да ти брадвата. Да, 10 лега, ти добре ли си? Ти легендарки, знаеш колко тук съм два, бе. И ги спечеля. Бързо долу, дупката има ни. Долу. Дупката има инвизибалка, която би с... С ръка е. Няма. Аре го стопим. Аз ще го стопя. Бах ти болта. Хелпе ти. Стръгна да ме бие с лопата. Още един дойде, диамантен. Спре. Опата. И довиждане YouTube, аз бях Уирелов, а с мене беше има толкова довиждане.